Здравейте на всички, добър вечер. От и тук добър вечер. Преди 2 години си купих тази кола, Mercedes B204. 2.2 CDI, 2.1 CDI, не знам колко се води. 2200 кубика, 136 коня. Купиха на 118 000 реални километра и е сега на 195 000 километра. Градско ми харчи около 5,9 на 100. Градско 5,9, 6,5 горе-долу. Извън градско 3,5, 4 макса. Просторна, хубава. Има шибеда, люк, не знам как се води. За 2 години никакви проблеми. 10 януари месец 2025 трябваше да минавам нов тюф. Единственият проблем, къде трябваше фарва. В България сменех, защото България е едно, Германия е друго. Тук се заяждат за най-малкото. Смених в България 2 биалетки, стабилизираща щанга, имаше малко ръжда. И тук за малки ръждички се заяждат, трябва да сменеш с друго филтри смених. Като купих още фаровата му смених, защото тия карат с някакви слаби кружки, не знам, беше с много слаби кружки, сложих му някакви 95% Philips, свети яко. Друго, няма какво. Колата си е удобна, практична, имаш бутони, 4 местна, уникална. За дълъг път, перфект, препоръчвам. През тия 2 години кусура единствено, че ме удариха отзаде на магазина. Само смених нови гуми за 2 години, сезонни Hankook 195 R16 по ефините. Уникална. Практично много. 4L стъкла. Огледала. C200 с по 200 евро платена. Пише CDI. Това е единственото къде кусур. Къде ме удариха на калфанта. Ама не е болка за умирана. За страховката не го покрива. Не ми е пълно каското. Дай каска съм. И така. Махагонче има. Джапки. Тук си пише. Вратите, всичко си е 6. Шибида. Дизел. Подгряване на задното стъкло имам. Багажника, що годе е добър. Хале големо, колкото искаш. И така. Седан.